Велик акт е пробуждането на висшото, божественото съзнание в човек. Всяко движение трябва да бъде израз на една свещена мисъл. Истински човек е онзи, на когото съзнанието е пробудено. Едно е нужно на човек да се пробуди вътрешно. Когато в него се роди идеята за даване на възприетото, това е признак за пробуждане на съзнанието. Новото идва отвътре, не отвън. Движенията на ръцете в това упражнение изразяват мекота и примирение. Те учат човека да примирява противоречията в живота чрез мекия принцип. Упражнението означава мир, постигнат вътре в човека и вън от него. Миротворството е божествен лъч, който излиза от дълбините на човешката душа. Истинският живот започва с даването, понеже тогава човек става проводник на божественото начало в себе си. Силният всякога дава. Ако малко даваш, малко получаваш. Ще даваш, за да се чистиш. Ще даваш, за да се подмладяваш, да растеш, да си здрав. Който обича, дава. Последователното вдигане на ръцете показва вечния път на живота, в който състоянията се сменят, страданията се редуват с радости, бедността с богатство, идва сиромашия, това е за ваше добро, идват незгоди, идват болести, това е за ваше добро. И доброто е за добро, и злото е за добро. Вдигането на ръцете тук означава приемане на новото, на това, което иде от Божествения свят. А движението им надолу, до назад, говори, че с приемането старото се оставя назад в миналото. Това движение изразява събуждане в душата, накопнеш към възвишеното. Това упражнение е за разрешаване на известни противоречия в мислите и чувствата. Движението на дясната ръка е свързано с мислите, а движението на лявата ръка – с чувствата. Движението на ръката от гърдите е отваряне за новото, а връщането и обратно е затваряне на вратата на миналото, затваряне за старото. Това, което отваря, е настоящето. Когато обича, човек се отваря. Когато обичат, и той се отваря. Това упражнение символизира разкъсване на всичко онова, което те е спъвало. Свободата не е външен процес, а вътрешен. Истината ще ви направи свободни. Истинската свобода идва отвътре. Сам се съди човек. Сам се ограничава. Това е то свободата на духа. Добрата постъпка прави човека вътрешно свободен. Щастлив е този, който живее добре и постъпва добре. За всеки човек има специално място в природата, в живота. Щом човек намери своето място в природата, ще има една малка радост. Тези движения изразяват радостта на душата, която се е здобила с освобождение. Това е тържество на свободата.
Чистотата е необходима, за да се избегнат нещастията на земята. Спасението ви се крие в чистотата на вашето тяло, в чистотата на вашия ум и на вашето сърце. Това упражнение изразява правилния път за внасяне на чисти мисли, чувства и постъпки в живота на човека. За да бъдете здрави, весели, умни, учени, нужна ви е абсолютна чистота, физическа и духовна. Движението на ръцете в това упражнение изразяват закона за придобиване на светлина, на знание, на стремеж за повдигане. Чисто сърце, светъл ум, обширна необятна душа и мощен дух. Това е веригата, с която можете да вържете злото и да бъдете свободни.